Господине, бихте ли се представили? Казвам се Блажо Ирини Блажев, село Новаче, Приянско. Преди време съм те преглеждал. Да, преди две години. Преди две години. Какъв беше проблем? Проблемът беше в бъбреците, камъни са имал някакви. Исках да ми правят операция, аз се отказах. В този момент нямах пари и отказах. Се прави операция. Болница? Бях в болницата, дойдох при вас, вие ми изписахте някакви билки и ми казаха да с един месец пак. Тъй на нас се наложи да отида на ТИЛК и ме снимаха там, когато ми правяха там на бъбреците. Да. И ми казаха, че нямало съм камък сега. Питаха ли те къде е камък? Питаха ли как го лекува, аз си казах, ако заведи мама да лишава при един специалист на лупа. Билкар, да. Билкарин на лупа гида. И той ми даде тези лекарства и аз ги пих един месец и повече не съм. Това бях аз, нали? Да. Така. От тогава до сега имал ли си проблеми с бъбрите? До сега никакви проблеми нямам. Камъни, кадърчета, нямам. Нямаш камъни в бъбриците? Да, до сега. Добре. Много ти благодаря.